Добър вечер, България! Започва шоуто Последният печели. Днес предстои поредното пътешествие, в което ще изследваме границите на познанието на нашите участници. Ако искате и вие да се включите в играта, трябва само да попълните анкетната карта за участие, която ще намерите в страницата на Българската национална телевизия. А ето го и първият въпрос за днес. С кои две държави граничи България на запад? Хайде да играем Последният печели! Нека посрещнем действащия шампион, Последния печели, Виктория Георгиева! Здравей, Вики! Много се радвам да те видя отново на Синята банка. Как си? С ново прекрасно, с ликуваща душа. Готова за нови подвизи? Готова. Да видим обаче кои ще бъдат днешните опоненти за победата. Срещу теб се изправя Златка Кънева! Още една дама ще имаме днес в играта. Здравей, Златка! Добре дошла в студиото на Последния печели. Добре завалили. Аплодисменти и за третият участник в днешния епизод. Ина Бошкова! Три дами и в днешния епизод. Здравей, Ина! Здравей! Добре дошла в студиото на Последния печели. Името на последният опонент за днешния епизод е Михаил Мантарков! Здравей, Мишо! Здравей, добре дошъл! Днес ще почнем малко по-нестандартно. Тъй като мъжете сме в по-неизгодна позиция, малцинство! Ще дам първо думата на Мишо. Разкажи нещо за теб, Мишо. Стандартно, на 50 години съм, работя и живея в София, занимавам се, т.е. работя в частна фирма, интереси, обичам да чета, обичам да пътувам, гледам футбол, слушам музика, нищо кой знае какво. Средно статистически мъж. Абсолютно. Мишо, пожелавам ти забавно успешна игра, приятелю. Благодаря. И да се срещнем в трети кръг. Благодаря. Ина, започваме с теб. Казвам се Ина Бошкова, на 29 години от град Габрово. Понастоящем също живея в град Габрово. По образование съм журналист, но в момента работя в библиотека. Прекрасно. Има ли много деца, които искат да ползват услугите на библиотека? Има, което е много радостно. Пожелавам ти успешни и забавна игра, Ина, и да се срещнем в трети кръг. Благодаря. Злати, каква е твоята история? Интересна бих казала. Казвам се Златка Кънева, на 46 години. Горда майка на три вече пораснали деца, членувам в клуба на готините баби с две внучета на 4 и на една годинка. В момента работи като кмет на едно малко кметство, село Душанци се казва. И в общи линии обичам да пиша. Другото оставям така малко за... Браво, даже и да пишеш. Да, пиша стихове. Каква посока? Стихове? Стихове, поезия. Да. И на теб пожелавам успешна и забавна игра и да се срещнем в трети кръг. Виктория е нашия действащ шампион. Успя да детронира 4-кратен шампион в предишния епизод. Така ли беше? Така беше. Вики, каква ще бъде твоята визитка за днешните опоненти? Аз съм на 38, от София, майка на една прекрасна дъщеря, седмокласничка, Леля на две племеничета, учител по български език и литература, Столична гимназия. Там ще добавя, че има доста богат набор от енциклопедични познания и е доста е бърза на бутона. Както знаете, примерно, освен знания и услужлива памет, трябва и много бързи реакции, ако искате да играете в трети кръг. Пак там, каквото Сабя покаже. Вики, и днешния епизод, нека бъде успешен за теб, да се срещнем в трети кръг. Благодаря. Дай Боже. По нашите правила, скъпи играчи, правото да стартира днешния епизод ще получи този от вас, който ми даде верен отговор на въпроса, който преди малко зададах на нашите любими зрители. А днешният въпрос звучи така. С кои две държави граничи България на запад? Мишо? Сърбия и Македония. Добре, Сърбия и Република Северна Македония е верният отговор. Мишо печели правото да стартира днешния епизод. Сега да видим какво ви е приготвил компютъра като сфери на познание за първи кръг. Зеленчуци. Символи и знаци. Архитектура и планета. И така, Мишо, как стартираме днешния първи кръг? Планета за пет. Планета за пет. Ето го и въпрос. Коя планета от Слънчевата система е известна с своите обширни и ясно различими пръстени? Вики? Сатурн. Сатурн! Верен отговор, 5 точки записва шампиона! Италианският астроном Галилей през 1610 година е първия, който наблюдава Сатурн с телескоп. В нощното небе Сатурн е много лесно видим и с невъоръжено око, като
една немигаща светлинна точка. Вики, продължаваме с... Символи и знаци 40. Ай, така по диагонал ще ги карам. Да. Браво, каква хубава тактика имаш. Ето ти символи и знаци за 40 точки. Как се нарича известният древноегипетски иероглиф, който е символ на живота и представлява кръст с примка отгоре? Въпрос за 40 точки. Ан, Ина. Жезъл на Ра. Жезълът на Ра. Да. Не е това. Втори, трети, четвърти шанс. Търсим името на известния древноегипетски иероглиф, който е символ на живота и представлява кръст с примка отгоре. А името на този иероглиф е Анг. Може да бъде срещнат и като Анг. Най-често изобразяван в ръцете на фараоните и боговете. Знакът олицетворява вечния живот и безсмъртието. Вики, отново всичко е в твоя ръце. Следващ избор. 10 зеленчуци. 10 зеленчуци. Ето ги и тях. Какво прави леля зелка въгъла? Вики. В кацата се смее. Смее се, значи. Да. Мишом се смее, 10 точки се смеят в твоята банка. Ето го въпроса до край. Какво прави леля зелка въгъла? Според текста на детската песничка Зеленчуци, който не яде. Помниш ли я тази песен? Да, той голям не ще е да порасте. Не ще има розови страни, всеки ще го победи. Леля зелка в кацата се смей, а домата червеней. Леля зелка въгъла се смей, не в кацата. Текстописеца между другото на тази песен е Цанко Церковски. Вики, следващ избор. Архитектура 20. Хайде да видим и архитектурата за 20. Ето бе въпрос. Кой небостъргач е най-високата сграда в света? Ина. Бурдж Халифа. Ако беше чула въпроса до край, ще да ми дадеш верния отговор. Затварям твоята банка, вторите и четвърти шанс. Ето го и въпрос. Кой небостъргач е най-високата сграда в света от построяването си до 1971, Мишо? Empire State Building. Ето този отговор очаквах. 20 точки в червената банка. Знаеш ли къде се намира тази сграда? Empire State Building. Нью-Йорк, Манхатън. Точно така. 34-то авеню. Тя е построена през 1931 година с цел да бъде сграда с офиси. Но и най-високата сграда в света. Цели 102 етажа. Мишо, следващ избор. Добре, планети не провървя. Дай да им символи знаци за 10. Символи знаци за 10. Ето го и въпроса. Със знамето на коя държава се свързва знака на червения кръст, използван в християнските държави? Вики? Швейцария. Как? Швейцария. Швейцария? Да. Верен отговор, пореден и още 10 точки в синята банка. Много отличителна емблема. Червен кръст на бял фон. А защо направих допълнението християнски държави във въпроса? Знаеш ли? Защото има и червен полумесец същата кауза. Точно така. Ислямските страни използват алтернативна емблема за червения кръст. Червен полумесец на бял фон. Вики, отново всичко в твоя ръце. Планета 20. Хайде да видим и този въпрос. Сфера планета за 20 точки. Злати и Ина, време да се запишете. Коя планета носи името на Бога, олицетворение на небето? Мишо. Юпитер. Не, Юпитер, грешка. Втори, трети, четвърти шанс. Ето въпроса до край. Коя планета носи името на Бога, олицетворение на небето? Син и съпруг Ина. Нептун. Нептун не ти носи 20 точки. Втора грешка, трети, четвърти шанс. Ето го до край въпрос. Коя планета носи името на Бога, олицетворение на небето? Син и съпруг на Гея от древногръцката митология. Вики. Уран. Още 20 точки синята банка. Уран се състои предимно от водород, хелий, вода и други летливи съединения. Уран няма твърда повърхност. Вики, следващ избор. Зеленчуци 40. Зеленчуци за 40. Злати, Ина, трябва да се фокусирате. Ето го въпрос за 40 точки. Какво е името на филма от 1991 година, режисиран от
Джон Авнет с участието на Кати Бейтс. Вики. Закуска в Тифани. Грешка. Не е закуска в Тифани. Втори, трети, четвърти шанс. Ай, ай, ай. 40 точки. А, Мишо, се престраши, слушам те. Ще стрелям в тъмното, броколи. Не знам дали има такъв филм. Грешка. Верният отговор е... Пържени зелени домати. Това е верният отговор. Отново всичко май в ръцете на Вики. Зеленчуци 20. Ето го въпрос за 20 точки. Каква професия упражнява на 17 годишна възраст авторът на приключенията на Лукчо, Джани Родари? Вики? Работник в оранжерия. Да, интересна логика, но грешка. Втори, трети, четвърти шанс. Не е тая професия. Джани Родари на 17 години. Каква ли професия упражнява, Злати? Обощар, мисля. И обощар не. Ина и Мишо, всичко е в ваши ръце. Ина. Готвач. И готвач не е. Мишо. Разносвач на пици. Направо ме размя, благодаря ти. Сега слушайте внимателно. Джани, само на 17 години, е бил учител. Родари получава учителската си диплома на 17 и веднага започва да преподава на начални класове. Приключенията на Лукчо е част от задължителната учебна програма по литература в Италия. Една сфера за затваряне. Тя се казва зеленчуци. Ще си оставиш за десерт. Аз ще я затворим. Добре, ето го е въпроса. Какъв жаргонен израз, съдържащ името на зеленчук, използваме, когато искаме да кажем, абе, какво толкова е? Голяма работа. Вики. Фасулска работа. Фасулска работа? Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Какво толкова, Ина? Голям праз. Ето това. Ина, добре дошла в играта. Това е верният отговор. Ина, следващ избор. Избирам архитектура за 10. Архитектура за 10. Добър избор. Ето го и въпрос. Отбелязването на коя годишнина се свързва с откриването на Националния дворец на културата в София? Мишо. Създаването на българската държава. От 681 година дворец открит 1981. И това са колко? 1300 години в България. 10 точки в червената банка. Верен отговор. 1300 години в България е верният отговор. Някой знае ли с колко зали разполага дворец? 10. Цели 13 зали. Мишо, всичко е в твоя ръце. Затворихме зеленчуци. Символи, архитектура или планета? Планета за 40. Ето го е въпрос. Кой телевизионер и естествоизпитател е авторът на документалната книга «Живот на нашата планета» от 2020 година? Автор на документалната книга «Живот на нашата планета» от 2020. Вики. Симеон Идакиев. Грешка. Втори, трети, четвърти шанс. Мишо. Стрелба в тъмното. Карл Сейган. Не едва ли. Как? Карл Сейган. Да, тъмничко беше. Грешка. Злати и Ина. Не се сещам. Добре, ще прибера и тези 40 точки. Верният отговор е... Сър Дейвид Атънбърол. А тази книга той написва на 94 годишна възраст. Мишо, всичко е в твоя ръце. Архитектура за 40. 40 архитектура. Я да видим сега какъв въпрос ви е приготвил компютъра за 40 точки. Кой е авторът на картината Вавилонската кула, която е известна още като Великата Вавилонска кула? Злати? Да Винчи. Ти залагаш на Да Винчи. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Мишо. Диола Кура. Втора грешка. Вики и Ина. Трети, четвърти шанс. Ина. Микеланджело. Стрелям. Грешна стрелба, не оцели. Вики, всичко в твоя ръце. Рафаел. Четвърта грешка. Знаете, че обичам да събирам по 40 точки. Благодаря и за тази 40-ка. А верният отговор е Питър Брюгел. Велик фламандски художник от 16 век,
който превръща целият си род в династия от художници. Около 40 автентични негови картини са запазени до днес. Повечето от които се намират в музея на историята в Виена. Отново всичко е в ръцете на Мишо. Планета 10. Ще затваряме тая сфера, да? Ще я затварям. Ето го е въпросът. 10 точки в сфера Планета. С коя песен България участва на детската Евровизия през 2014-та, Вики? Детска планета. Детска планета. Как звучеше тази песен? Ще бъде Детска планета, Живот и мир, свобода. Ще бъде Детска планета, нашата земя. Вики, ще ти дам тези 10 точки, въпреки че титула на песента е Планетата на децата. Помниш ли кой изпълняваш тази песен? Да, трио Крисия и братчетата Хасан и Ибрахим. Абсолютно верен отговор. Благодаря ти. Да имаме повече такива изяви, не само на детската, а и на другата Евровизия. Вики, останаха три въпроса в две сфери. Какво затваряме сега или продължаваме символи, с... Символи и знаци 20. Я да видим 20 точки, символи и знаци. Да останат две петички. Как се нарича еврейският специален свещник? С 7 отделения. Мишо? Малко избързах. Абе, тука на върха на езика ти е, ама... Добре. Шабатая звезда. Нека е друг. Грешен отговор. Да, втори, да, трети, да. Четвърти шанс за момичетата. Ето го просто до край. Злати? Ханука. Ханука е друго. Празно, да. Втори изгорял. Трети, четвърти шанс. Как се нарича еврейският специален свещник с 7 отделения? Един от най-старите символи на юдеизма. Аз ги прибирам. А верният отговор е Менора. Важен символ, както в древен, така и в днешен Израел. Така, продължаваме нататък. Вики, символи или архитектура затваряме? Символи да затворим. Добре, затваряме сфера символи. Ето го въпроса за 5 точки. С каква геометрична фигура се обозначава функцията плей върху различните плеери? Злате. Триъгълник. Е, добре дошла в играта най-накрая, последния момент. Верен отговор. Злати, последен избор мила моя, но чакай да видя какво се случва в края на първи кръг. Вики, нашия шампион е носил с 55 точки в нейната банка. Второ място е за Мишо с 30 в неговата банка. Инчито и Злати си делят по 5 точки. Още ни 5 са в играта. Ако някой от вас двете ги грабне, печели и отива в втори кръг. Обаче, ако ги грабне Вики или Мишо, вие двете отидете на дуспи. И това ми е любими момент. Но къде ще отидат тези 5 точки, скъпи мои, ще разберем веднага след рекламите, така че останете с нас. Връщаме се след секунд. Ето ни веднага след рекламите. Сфера архитектура. Цели 5 точки. Да видим сега дали Инчето или Злати ще си спечелят правото за скок във втори кръг. Ето ви последния въпрос от днешния първи кръг. Къде живее Карлсон? Мишо. На покрива. 5 точки в червената банка. Ето го въпроса до край. Къде живее Карлсон? Според заглавието на световно известната книга на Астрид Линдгрен. Верен отговор на покрива. И ето, че се сбъдна моята мечта да гледам дуспи. Златето и Ина отиват на дуспи, за да видим кой от вас ще прескочи във втори кръг. Аз задавам въпроси, докато получа верен отговор. Готови ли сте? Да. Ето го първия. Как се казва кучето на Фред Флинстон? Злати? Динго. Кой? Динго. Динго? Да. Не е Динго, грешка. Инчи, имаш ли отговор? Не, нямам отговор. Дино се казва, защото той е динозавър. Няма как да се казва Динго. Добре, втори въпрос. В кой български град има паметник на бузаджията? Ина? Стрелям с Пловдив. Там не пият най-много буза. Не е там. Злати, имаш ли отговор? Съединение, може би. Втори грешен отговор. Градът е Радомир. Така че, ако ходите до Радомир, да опитате бузата. Уникална е. Трети въпрос. Според книжовните наименования, какъв се пада на детето девера на майка му?
Инче. Чичо. И на продължава напред във втори кръг, верен отговор. Зати, къде си изгуби, мила моя? Ми бързината, може би смелост малко повече. Какво отнасяш къщи? Ми много приятни емоции, аз дойдох тук предимно заради емоцията, предаването е страхотно. Благодаря ти. Изпращаме те с аплодисменти, ти пожелавам много сбъднати мечти от тук нататък. Благодаря. Радвай се на живота, той е прекрасен. Аплодисменти за Злати! Може би трябваше да бъда малко по-смела там. Иначе повечето въпроси знаех отговорите на някои, разбира се, обърках. И така, Вики, Ина и Мишо, добре дошли във втори кръг. По нашите правила, играта ще стартира играча с най-висок резултат. Всичко е в ръцете на Виктория и всички въпроси във втори кръг се задават на нашата видеостана с помощта на видеоматериали от Златния фонд на Българската национална телевизия. Но преди Вики да направи своят избор, какво трябва да направим? Да посрещнем сферите на познания за втори кръг. Театърът на Вазов. Музика от 80-те. История и кино. Вики, как стартираме втори кръг? Музика от 80-те за 50 точки. Много добър избор. Хайде да послушаме малко хубава музика от 80-те. Без тебе не мога да сещам на водата прохладния вкус. Що отново намеря очите си, ще се върна при теб. Така, Мишо, какъв е твой отговор? Отговорът ми е малко по инерция, но ти избързах. Опитай. Нищо не мога да опитам, за съжаление. Благодаря ти. Изключвам твоята банка. Хайде, момичета, Вики и Ина. Ето кой е въпрос. А, и на Вики ни трябва въпрос. Слушам. Милица Божинова и Асен Масларс. Или Ангелов, извинявам се. Това ми трябваше, за да ти дам 50 точки. Ето кой е въпросът. Коя е дуетната половинка на Милица Божинова в тази песен? Скъпа моя, скъпи мой. Верен отговор. Илия Ангелов. Вики, следващ избор. История 50. Я да влезем в историята. Ето я и другата 50-ка. Подписването трае около 15 минути. Точно в 2 часа българският министър-председател Филов се изправя и с твърд глас прочита българската декларация. Като верен партньор на тристранния пакт, България се надява да допринесе своя дял и да бъде въведен траен мир и нов, по-справедлив ред в Европа. През коя година България се присъединява към тристранния пакт, Мишо? 1941 година. Верен отговор, 50 точки в червената банка. Ето го въпроса до края. През коя година България се присъединява към тристранния пакт? Какво друго още, Мишо, може да ни припомниш за това събитие? България се присъединява към тристранния пакт под натиска на България, подписаната преди това кралска спогодба, която връща Южна Добруджа на България. Помниш ли кой министър-председател подписва? Точно така. Датата е 1 март 1941 година. С това се обещава на България излоз на Бяло море. Мише, следваща сфера за колко точки? История 80. Продължаваме с историята. Ето и въпроса за 80 точки. Кой е направил 6 септември? Дали са извършени малки или големи подвизи, няма да говоря. Аз не обичам да се кича с пълнови пера. Нито пък ще кажа, че аз направих съединението. И как е станало, то не зная. Обаче, нека благодарим за усилията на народа, на неговите храбри солдати, които отдадоха и спасиха честа на отечеството. Вики, слушам това отговор. Не съм чула вашия въпрос. Предполагам, ако за министър-председателя и за фигури, Стефан Стамболов и Даниил Николаев за съединението. Не чух отговора, който търся, Вики. А въпросът за вторият трети шанс звучи така. Кой е министър-председател на Княжество България по време на обявяването на съединението през 1885 година? Ина? Александър Батенберг. Грешка. Мишо? Петко Каравелов. 80 точки червената банка. Верен отговор Петко Каравелов.
Той не участва пряко в подготовката и осъществяването на обединението между Княжество България и Източна Румелия, но се заема да го утвърди. В сътрудничество, разбира се, с княза. Мишо, следващ избор? Да затворим история. Затваряме историята. Само сферата ще затворим. Да. Ето го въпроса за 30 точки. Издигнах и украсих тази църква в името на светите 40 мъченици, с помощта на които в 12-та година от царуването си разбих гръцката войска, а самият цар Теодор Комнин взех в плен всичките му боляри. И цялата му земя, от Одрин до Драч, превзех гръцка, албанска и сръбска. А пък градовете, които се намират около Цариград и самият този град, владееха латинците. Но и те се покоряваха под ръката на моето царство. Така, Мишо, слушам твой отговор. Колоната в църквата Свети 40 мъченици в Търново посветена е на победата на Йоан Асен II над Теодор Комнин при Клокотница през 1230 година. Това си е отговор поне за 300 точки, но тъй като не мога да ти дам повече от 30, те ли за твоята банка. Верен отговор е цар Иван Асен II. И въпросът ще проучи така. Дело. На кой български цар е възпоменателния надпис върху тази колона, която се намира в църквата Свети 40 мъченици в Търново? Мишо, продължаваме напред. Следващата сфера е за колко точки? Кино 30. Кино 30. Ето го и видеото. И ще процъфтявам. Ще вържам връзки и ще раста нагоре. Нагоре! Нагоре! Защото такива като мен са призвани да стоят над вас, над тълпата и да ви управляват. Вики, слушам те. Филма се казва Маргарита и Маргарита, Васил Михайлов, Ирини Жамбонас, Христо Шопов. Това е момента, в който след като й дава апартамент. За да получиш, първо трябва да дадеш моето момиче. Е репликата. Май имаме втори участник, който дава отговори за точки повече, отколкото сме предвидели. Верен отговор. Да, въпросът ще получи така. Какво е заглавието на филма, част от който видяхме в отказ? Маргарита и Маргарита. Заради противоречивата любовна история, прожекциите на този филм са били възпрепятствани. И 2 години след завършването на лентата, тя била показана пред работници в Перник. Така, продължаваме нататък, Вики. Отново всичко в твоя ръце. Кино 50. Кино 50. Моля, видео. Да имате случайно една цигара? Да. Само квадрато си. Все едно. Ви? Не, не. Благодаря. Не знаех, че пушите. Отново, Вики, слушам те. Ян Енглерт изпълнява ролята на отец Рикардо Ередия. А Едит Сагай изпълнява ролята на Фани Хорн. Филм е Осъдени души. Екранизация на романа на Димитър Димов Осъдени души. А режисурата е на Волорадев. Имам само 50 точки, Вики. И смятам, че са малко, наистина. Благодаря ти за изчерпателната информация и верен отговор. Още 50 точки в синята банка. Въпросът ще да прозвучи така. По произведение на кой автор е създаден филма Отказ, от който видях? Верен отговор. Димитър Димов. Вики, отново всичко в ръце. Да затворим сфера кино 80. Затваряме тази сфера. Ето го и видеото за 80 точки. Какви нещастници има, Марко. Я. Каква стана тя? Да вкараме беса в къщата. Вдигай. Марко. Вдигай. Марко, рода сме. Дъж. Каква рода, Мариция, представете тука! Отказ, от кой филм видяхте във видеото? Въпрос само за 80 точки. Мишо. Виона зона. Грешка, втори, трети шанс. Вики и Ина. Да, те 80 точки отново летат към моята банка. А верният отговор е... Пантелей. Този филм е от 1978 година
и носи на своя режисьор Георги Стоянов награда от Съюза на българските филмови дейци. А наградата за мъжка роля на фестивала в Прага отива при легендарния големия Павел Попандов. Вики, отново всичко в твоя ръце. Затворихме история и кино, остава театър и музика от 80-те. Музика от 80-те за 80 точки. Директно за 80 точки. Да. Ето я и нея. Коя известна унгарска група видяхте във видеото, Вики? Омега. Не, Омега. Втори, трети шанс. И на Мишо. Мишо. Не от Том Фамилия да пробвам. Втори грешен отговор. Иначе всичко е втора ръце. 80 точки. Как добре ще лепнат на жълтата банка. Коя ли е тази унгарска група? Нямам отговор, за съжаление. А верният отговор е... Локомотив GT! Една от най-известните унгарски рок групи. Тя е сформирана от бивши членове на други популярни групи през 71-а година. А видяхме кадри от техния рецитал на Златни Орфей. И така, Вики, отново всичко в твоя ръце. Театърът на Вазов или музика от 80-те? Музика от 80-те. Айде, затворим и тази сфера. Моля, видео за 30 точки. Вики, слушам те. Петя Буюклиева. Петя Буюклиева, не ли с по-розово-червена коса? Е, след години, това е по-ранен клип. Шегувам се, Вики. 30 точки в синята банка. Верен отговор, защото въпросът звучи така. Коя певица видяхме и чухме в отказа? Верен отговор, Петя Буюклиева. Няма къде да бягаш вече. Театърът на Вазов те очаква. За колко точки? 50. 50. Ето го и видеото за 50. Стани в България, весникар, че да прокопсаш. Шеморови са се уредили и на мене какви розови надежди ми се усмихваха, като почнах весникарството. Какви вълшебни сметки правех! 1000 броя! По 10 лева, 10 хиляди! Отказ от коя комедия на Вазов видяхте? Вики. Митрофан и Дормидовски. Грешен отговор, Вики. Втори, трети шанс и на Мишо. Мишо. Вестникар. Добре, ще ти дам тези 50 точки, защото си почти на 99% близо до отговора. Тази пиеса се нарича Вестникар ли? И това е верният отговор. Тази комедия, Вестникар ли, е заклеймяване на така наречената жълта преса. Поради актуалността си, тази пиеса се играе до ден днешен. Продължаваме нататък, Мишо. Останаха два въпроса в театър на Вазов. Малък или голям? Голям. 80 точки. Моля, видео за 80 в театърът на Вазов. Бързам аз! Тук Кир Митрофани. Ти ще прощаваш. Ама аз ще те питам още нещо. Е, питай, бе. Наслушай, има добре. Mm-hmm. Когато един звер ти влезе в двор, закон оказва ли, че можеш да го оттрепеш? Какъв звер, а? Един звер, какъвто и да е. Е, какъвто, например, не? Не си плювал, бе. Mm-hmm. Отказ от драматизация, по коя творба на Вазов видяхте? Вики. Шичовци.
Не, Вики, не. Заболяваме, ще разбереш след малко защо Ина и Мишо. Ина, слушам те. Хъшове. Грешка, грешен отговор, Инче. Мишо, всичко в твоя ръце. Ще пасувам. Ти пасуваш. Подаряваш ми 80 точки. За съжаление. Верният отговор, скъпа моя, това е Митрофани Дормидолски. Това е отказ от телевизионния театър от 1970 година с участието на Сотир Майноловски и Любен Калинов. Така, да видим какво се случва в края на втори кръг. Мишо е начало с 245 точки, следван от Вики с 215. Това са двамата финалисти в трети кръг. Инче, само 5 точки са в твоята банка, скъпа. Дори и те 30 точки да влезе в твоята банка, могат да ти осигурят единствено пътя към гримьорната. Но къде ще отидат тия 30 точки, дами и господа? Естествено ще разберем една след рекламите, така че останете с нас. Връщаме се след секунди. Преди рекламите останаха ни 30 точки, дами и господа. Сферата е театърът на Вазов. Моля, видео. Добро утро, ви. Как сте, бай Филипе? Добре! С една молба дойдох, да? Господин Брюлевич. Ще ви помоля да поразгледате правописанието в новото ми съчинение и студия «Дървоядните насекоми в България». Знаете, не съм филолог. Занят съм, господин Калачев. Ема то няма нищо, само 140 страници са. Кандидат за какво е героят според заглавието? Вики? Кандидат за хамама. За хамама? Така се казва творбата, да. Съжалявам, не е тая творба. Грешен отговор. Втори, трети шанс. Ина и Мишо. Ето го въпроса до край. Кандидат за какво е героят според заглавието на драматизацията, направена по комедия на Вазов? Мишо? Пак изтрофтаното лесничей. Кандидат за лесничей. Чудесна логика, грешен отговор. Ина? Искаш ли тези 300 точки? Искам ги, но не мога да отговоря. Пробай. За какво би могъл да бъде този кандидат? Нямам. Кандидатът е за слава, мила моя. Вазовата творба се нарича «Кандидати на славата», а телевизионната адаптация е «Кандидат за слава». Да видим какво се случва с нашата драма, наречена втори кръг, последния печели. Мишо начало 245 точки, Вики го следва с 215. Това са двамата финалисти в трети кръг. Ина, само 5 точки, мила моя, твоята банка. Каква оценка даваш на играта си днес? Можех много по-добре, можех да бъда по-бърза на въпросите, които знам. Ти какво отнасяш вкъщи? Отнасям много положителни емоции, нови запознанства и радостта от това, че успях да участвам в предаването. Запази тази усмивка, сбъдвай мечти и бъди обичана. Благодаря. Аплодисменти за Ина! За жалост, отпаднах във втори кръг. Не можах да стигна до моят любим трети кръг, където сферите на познание винаги са ми много любопитни. Минутката за въпроси винаги обичам да отговарям на нея. Но без значение, че отпаднах във втори кръг, се радвам, че участвах в предаването. Вики, Мишо, добре дошли в трети кръг. По нашите правила, правото да стартира играта се пада на играча с по-нисък резултат. Съответно всичко е в ръцете на Виктория. Мишо, това не ти ли приличи на стратегия? Все пак Виктория действа шампион и тя много добре знае правилата в трети кръг. Че тя ще избира първа сфери, както за себе си, така и за теб. Вики, преди да направиш твоят избор обаче, я да видим какво ви е приготвил компютъра. Посрещнете сферите на познания. Място, думи започващи с Ре, поговорки и пословици, Шотландия, български градове и кухня. И така, Вики, надявам се си опознала малко Мишо в тези два кръга. Какво избираш за себе си от тези шест сфери и какво ще дадеш на Мишо? За себе си поговорки и пословици, за него Шотландия. Нашия народ е оставил много пословици и поговорки. Да видим колко верни отговори ще ни дадеш тази сфера. И така, Вики, готова? Готова. Твоята първа минутка в сфера поговорки и пословици започва... Сега, довършете поговорката. В царството на слепите... И Хромия е цар. Кое? И Хромия. Не, грешка. И Еднооки е цар. Да би мирно седял... Не би чудо видял. Правилен отговор. Бистра водица... Мирна главица. Правилен отговор.
казали на лисицата, а тя... си зрива опашката. Грешка. Тя казала на опашката си. Отрънта... на глок. Правилен отговор. Шушумушу. Къща разваля. Правилен отговор. Кой завижда? Не вижда. Правилен отговор. Лозато не ще молитва. А иска мутика. Правилен отговор. Сговорна дружина? Планина повдига. Правилен отговор. Залудо работи. Залудо не стой. Правилен отговор! 16 секунди преди финала на нейната минутка. Вау, каква игра! Без нито един пас, Мишо. Виждаш ли колко стратегически играе Вики? Не ми дава шанс да отговарям по своите колеги. Браво, да видим обаче сега какво ще се случи в Шотландия. Готов? Сега да. Сме аз, ти и минутката. Машината не играе. Да. Твоята първа минутка в сфера Шотландия започва сега. В кои два цвята е знамето на Шотландия? Синьо и червено. Грешка, синьо и бяло. Столицата на Шотландия е? Единбърг. Правилен отговор. Националният поет на Шотландия, автор на текста към песента за старата любов? Робърт Бърнс. Правилен отговор. Главният актьор в игралният филм Шотландски боец от 86-та? Кристоф Ламбер. Правилен отговор. Крал на Шотландия от едноимената пиеса на Шекспир? Пас. Шотландска певица от дуета Eurythmics? Пас. Най-известното шотландско езеро? Лохнес. Правилен отговор. Най-големият град в Шотландия? Глазго. Правилен отговор. Кой шотландец изигра първият Джеймс Бонд? Шон Конъри. Правилен отговор. Кое растение е национален символ на Шотландия? Пас. Крал на Шотландия от едноимена пиеса на Шекспир? Хенри Пети. Грешка. Макбет се казва. Два пасувани въпроса отиват при Вики. Готова ли си? Шотландска певица от дует Eurythmics. Ани Ленакс. Верен отговор. Кое е растение национален символ на Шотландия? Ръж. Най-красивото, най-ароматното. Грешка. Казва се магарешки трън. Само 10 точки обратно в твоята банка. Но сега малко се обърнаха нещата, Вики. Може би това е стратегията на Мишо. Вторите спринтове той да избира сфери. Слушам те, Мишо. Думи започващи с Ре за мен, за Вики място. Добре, какво ли има в тези сфери? Не ни остава нищо друго, освен да проверим. Мишо, готов? Да. Втората минутка в днешния епизод в сфера Думи започващи с Ре започва сега. Сладкиш от брашно, яйца, напоен с захар. Правилен отговор. Отплата възмездие. Реванш. Правилен отговор. Загадка във вид на дума, написана с знаци, букви или фигури. Ребус. Правилен отговор. Действителен, обективен, невъображаем. Реален. Верен отговор. Съоръжение за получаване на атомна енергия. Реактор. Правилен отговор. Равен резултат в игра на шах. Реми. Правилен отговор. Ръководител на висше учебно заведение. Ректор. Правилен отговор. Силен, неудържим плач. Рев. Правилен отговор. Безчестно, срамно, позорно действие. Пас. Разумно основание. Право, довод, аргумент. Сферата думи започва си с Ре. Не, реакция. Не. И ремонт не е. Ремонт не е. Явно този въпрос не може да отиде като пас при да. Виктория и неговият отговор е резон. Вики, един пасуван отива при теб. Надявах се и предишния да пасува. Но много исках за резон. Безчестно, срамно, позорно действие. Резил. 10 точки обратно сината банка. Вики, да тръгваме към мястото. Какво е това място, сега ще разберем. Твоята втора минутка в сфера място започва сега. Довършете израза. Всяка жаба да си. Знае Гьова. Правилен отговор. Кое е родното място на Васил Левски? Карлово. Правилен отговор. Термин, обозначаваш времето и пространството в литературна творба. Хронотоп. Правилен отговор. На кой журналист е фразата «Часът и място на срещата са известни»? Иван Гарел в Панорама. Правилен отговор. Лобното място на Христос? Назарет. Грешка. Витлеемската звезда. Голгота се казва. Лобното място. Озеродно, извинявайте. Италианец режисьор на филма «Това трябва да е мястото». Зефирели. Грешка. Пауло Сорентино. Остаряло дума. Място за задържане на дъждовна или друга вода.
Лук. Грешка. Штерна се казва. Тя остаряла дума. На кое място в Атлантическия океан е заточен Наполеон? Остров Елба. Грешка. Света Елена. Кой спортист заема първо място в класацията спортист на годината за 2021? Ивет Горанова. Правилен отговор. Открито или закрито обществено място за почасов престой на превозни средства? Твоята минутка приключи. И понеже е 10-ти въпрос, трябва да дам отговор. Открито или закрито обществено място за почасов престой на превозни средства? Парки. Мишо, виж как се обърнаха нещата сега. Стратега си е стратег. 165 на 235. Финалните спринтове обаче ще ги избира Виктория пак. Останаха две сфери. Какво взимаш за себе си и какво даваш на Мишо? За себе си български градове, за Мишо кухня. Вкарваш Мишо в кухнята. Ах, че хитро! Мишо, обиш ли да готвиш? Не ми е първа тръпка, ще опитам. Вики, готова? Готова. Твоята последна минутка в днешния епизод в сфера български градове започва сега. На брега на кое море е разположена Варна? Черно море. Правилен отговор. В кой град се е намирало единственото у нас дантелено училище? Хотел. Грешка. Калофер. Кой български град е наричан Малката Виена? Русе. Правилен отговор. В кой град се намира гробът на Петър Дънов? София. Правилен отговор. Кой град е бил столицата на източна Румелия? Пловдив. Правилен отговор. В кой град е родена Мария Бакалова? Силистра. Грешка. Бургас. Кой е градът на стоте войводи? Сливен. Правилен отговор. В кой град се намира античния форум Аугуста Траяна? Свищов. Грешка. Стара Загора. В кой град е наричан на времето Хаджи Углу Пазарджик? Пазарджик. Грешка. Добрич. И последния въпрос в твоята сфера. Столицата на България по времето на цар Симеон Велики е? Преслав. Правилен отговор. Велики Преслав. 4 секунди преди завършите на твоята минута. 185 на 175 преди финалния спринт на Мишо в кухнята. Дали ще се изпържи или ще грабне победата, ще разберем сега. Твоята последна минутка започва сега. Сладкарско изделие от смлени бадеми или шамфастък и пудра захар. Пас. Какво се използва за ястието? Често приготвено на очи. Яйца. Правилен отговор. Блюдо сервирано като предястие. Пас. Най-популярната наденица от Болония. Болонска наденица. Грешка. Каза се мортадела. Какво е името на кулинарното предаване от БНТ с водещ Тути Бачваров? Кухнята. Грешка. Бързо, лесно, вкусно. Главният актьор във френският филм Като готвачите е... Луи Дофинес. Грешка. Жан Рено. Кой готвач, роден в Есекс, получава Еми през 2010. В кой роман е израза? Отмъщението е ястие, което се сервира най-добре студено. Твоята минутка приключи. А този израз е от романа Кръстника. Девети въпрос. Колко е максималният брой звезди в категорията Мишлен? 5. 3. И последният въпрос в твоята сфера. Израз за някой, който се заплесва, говори много и не успява да си свърши работата. Загори. Тенджера. Тенджера. Имаме 3 пасувани въпроса, но даже и на нито един ден отговори Виктория, може да я поздравим с втората победа. Честито! Ето ти ги пасуваните въпроси. Сладкарско изделие от смлени бадеми и или шамфастък, поръсени с пудра захар. Не знам. Казва се марципан. Ципан. Блюдо, сервирано като предястие, се нарича? Ордиовър. Верен отговор! И последния въпрос. Кой готвач, роден в Есекс, получи Еми за 2010 година? Гордън Рамзи. Грешка. Джейми Оливер. 185 на 155. Изключително спорна битка. Започнахте трети кръг почти с равен резултат. Само 10 на 20 точки разлика, както и сега. Разликата ви е само 30 точки в двете банки. Вики, честита втора победа. Дай. Мишо, 155. Никак не е малко. Ти каква оценка даваш на играта си днес? И какви бяха шансовете ти днес да спечелиш? Съвсем не е лоши, просто грешна тактика в последния кръг. Давах грешни отговори, а трябваше да пасувам на няколко пъти.
да прехвърля въпросите на Вики. Надявам се си доволен от играта. О, да, да, да. Тръпката си струва прелено. Бих препоръчал на всеки да опита. Аз мисля, че е време да празнуваш. Да. Както не веднъж съм казвал, всеки играч в трети кръг вече е победител. Така че събирай групата, любими хора, и празнувайте. Благодаря. Ние те изпращаме като победител, наистина. Направихте уникална игра. Имай още повече победи в личен план и се радвай на живота. Благодаря. Аплодисменти за Мишо. Благодаря ти, че беше при нас. Пробваш си самите, нали, своите си реакции, дори когато седиш къщи пред дивана, инстинктивно реагираш на въпросите. Да, не забравяме, че господин Горанов е много хубав, много готин водещ, такъв предразполага, прави връзка с играчите, добър е и определено носи позитиви. Със сигурност е едно от малкото предания в българския ефир, което не мина под... предаване за душата е. Беше на кантар, ДЦК, днешната игра. Да. За една бърък усетих, че губиш почва под краката си, но подходи шампионски. Още в началото за Empire State Building закъснях. Исках да дам същия отговор. Беше за сериозни точки. На игра като на игра. Виждам, че усмивката отново на лицето ти. Значи днеска пак ще се празнува. Отново. Абсолютно. Събирай групата и отивайте да празнувате. А това беше всичко от нас за тази вечер, дами и господа. А вие не се колебайте и се запишете за участие. Влезте на страницата на БНТ и попълнете анкетната карта, която ще откриете там. Ще се радвам да ни изпращате и вашите въпроси, защото те ще станат част от нашата игра. А сега останете с БНТ и по света и у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам да сте богати на приятели и богати на прекрасни емоции.